Ай сега приказвайте. Венци, да правим снимка на всичките българи да покажем Twin Peaks, известната серия. И сме точно тук в селото, се намираме пред селото. Twin Peaks, в селото, да. И сега ще го обследваме и ще се припомним кадри от филма. А иска да кажеш, че сега ще живеете ужасът, или на Twin Peaks и двете? Да прави снимката, виж. Новогодишно Да, на Twin Peaks, да. Колко интересно. Венци! Пътя към страшните филми на Twin Peaks. На Twin Peaks. Венци, да правим и Ето, отиват в Twin Peaks и двете холивудски звезди. Едната закрива другата, но това няма значение.